Сега към нещо, което от вчерашния ден ви подготвихме, защото извънредностите на тези събития изместиха малко. Ето какво. Право на отговор иска кмета на село Сухаче. Иван Иванов се казва той, защото заради ето тези кадри, сега ще ги видите, те са от охранителни камери на заведение, на ресторанче, пицария в селото. Собственика вчера на заведението обвини кмета по някакъв начин и свързани с него роднини, мисля, че племенник, син, че стоят зад умишленото подпалване, което наблюдавате на кадрите. Заливане с нещо запалително и после подпалване. Те имаше обвинение, ние разбрахме от вчерашния разговор, че връждуват отдавна, още от изборите, понеже били в конкурентни отбори. Подпаление и подпалващите. Беше обяснено вчера от Пламен Цеков, собственика на заведението, който разказа това, което ви припомни Виктор. Господин Иванов, добро утро. Здравейте. Добро утро, госпожо Цола. Добро утро, господин Николаев. Добро утро и на зрителите на Нова телевизия. Искам да ви благодаря, че ми давате право на отговор, за да защита моето име, семейството си и всичко, което беше казано вчера, че да се разберат хората, че не е истина. Кажете сега как ще процедираме в разговора. Кажете вашата версия или това, което искате да отговорите. Имаме минутка, за да сте много конкретен и ясен, защото вчера прозвучаха обвинения, че вашата фамилия седи за това нещо и искал да пие, щял да плати след години. Вашия син или племенник, може и аз да бъркам тук. Отговорете просто. Племенник. Да започна от 8 август, понеже оттам казват, че почват враждите между нас. На 8 август отива там тогава откриването на лова. Отиват ловците, моя Шурек с още негови колеги, да си вземат пиене от кръчмата, която така наречената дискотека. Вземат си пиене на излизане от кръчмата. Пламен Цеков, господина, който вчера говореше, започва да псува Шурек ми и става скандал. След който скандал ми се обаждат на мен, обаждат се на полицията. Аз отивам и полицията идва, предотвратяваме скандала. Там имаше и от двете страни псуване, викане, но до бой не е стигало. Тогава искам да кажа, че нито е имало предизборна кампания. Вие може да прецените кога е започнала предизборната кампания за кметските избори. Нищо общо няма с изборите. Просто скандал, при който почвате да се псувате взаимно. И какво вие си тръгвате? Знаете ли кой пали заведението или не знаете? Аз отивам там, след като е станал скандала. Никой не съм карал да ходи там, никой не съм насърчавал да се бие. Това са пълни лъжи. Затова искам да го кажа. Това е събитията през август. Имате ли представа защо вашия съгражданин Пламен Цеков обвинява вашето семейство за умишления палеж? Когато се разправяха на 8 август, аз им попитах дали това заведение, което е построено този навес, дали е законен, имат ли право да гонят хората от там, при което Пламен Цеков ми каза, че заведението, че навеса е законен. На 11 август аз подавам молба в община Черенберг до кмета на общината, в която искам да дойдат хора, които отговарят за реда и за незаконните строежи, да видят законен ли е навеса. Кажете за палежа, за палежа. Иначе от август, докато стигнем до април, да кажа за палежа. Дълга е предисторията. Моя племенник, който така постоянно повтаряше, племенникът на кмета, племенницата, беше в нас прах имен ден на дъщеря ви. Тоест, този, който те обвиняват, че е свързан с палежа, си е бил при вас, вие сте свидетели, били сте заедно, има алиби. Може само да разпаляме във всички тия подробности, защото вчера Пламен Цеков каза, че не е лично вие и вашия племенник сте сторили това, сте изпратили човек, вие сте поръчителите. Така твърдеш ти. Да. Защото той не казва всичко. Отива на Годеш и отиване по път за Годеш да се отбива в дискотеката. Влиза вътре в дискотеката. Купува за него и приятели бира, плаща бирата. Там се чуха неща, които не отговарят на истината. Плаща бирата, не прави никакви скандали. И си тръгва. Той е преседел около 5 минути в дискотеката. На излизане от дискотеката го посреща Пламен Цеков с човни, с думи, че ще му претроши краката. При разправата между двамата, удра го
отзад го удря момче, при което случай племенника ми пада без съзнание. А, това вече съвсем променя нещата. Племенника ви пада без съзнание и после се свестява. И пламенцеко вика полиция. Полицията идва, взема сведения от племенника ми, взема сведения от момчето, което го окарало, той е полицай в София. И заминава, полицията си отива. През това време дъщеря ми едната отива долу. Чакайте, наистина, моля ви, може ли да ни спадаме във всички тези подробности? Обвинението към вас, че имате нещо общо с този палеж, вие какво казвате? Чуйте ме, господин Иванов, имате ли нещо общо или нямате нещо общо? Поискахте право на отговор, закажете, че нямате. Всички неща са измислени. Абсолютно всички неща. Това, където казва Пламен Цеков, че украшението на кмета е палило и не знам какво още там говори. Разбрахме ви. Благодарим ви. Разбрахме вашата гледна точка. Които е бил момчета. Има негови батучени, които оня ден беше дело запалена къща. Много тежки сложни взаимоотношения между няколко фамилии, очевидно в селото. Ще проверим по-подробно и на място, а не така по преразкази по телефона. Истории от село Сухаче. Иван Иванов, включихме кмета като право на отговор заради кадрите с този палеж на заведение в селото. Благодарим.